Училищното настоятелство 21 век при професионалната гимназия по строителство и архитектура Пеньо Пенев и фундация Русе град на свободния дух дадоха ход на проекта формиране и обогатяване на културния усет, способности и интереси или накратко фокуси. Инициативата включва два ученически конкурса. Проекта включва конкурс за рисунка на тема архитектурата на град Русе, което виждате зад нас, което се случва в момента. И втория елемент на проекта, това е конкурс за пластична инсталация на тема еклектика в пластичното изкуство. Участниците в надпреварите са от 5 до 12 клас от няколко русенски училища. Творбите им ще бъдат изложени на открито в алеята на булевард Цар Освободител. Какво мотивира тинейджерите да се включат в състезанието? Защото ми харесва темата и обичам да рисувам. Реших да нарисувам част театъра, защото ми харесва като архитектура. Междувременно възпитаници от професионалната гимназия по строителство полагат основите, на които ще бъде ситуирана скулптурата на победителя от конкурса за пластична инсталация. Идеята на организаторите е тази ученическа проява да превърне пешеходната зона в алея на изкуствата.